Аз съм Инес Димитрова, а вие гледате Code Health TV. Днес ще ви направим част от първия по рода си форум, организиран от Българската здравна телевизия, а именно Code Health. Медицинският туризъм, възможности и решения, подкрепени от Български лекарски съюз и Българска лекарска асоциация. Останете и вижте с кого ще ви срещна. Хайде да видим с какво започват новините всеки ден. Риторичен въпрос. Особено ако бяла престилка е намесена, или синя, или зелена престилка е намесена в негативното събитие. То ще бъде разчевкано до край. Седмици наред. И ако кажа, че трима заболекари са претрепани от бой, това ви гарантирам, че един месец всички медии ще се занимават само с това нещо. Но ако кажем, че трима заболекари са на световно ниво, хайде, кажете ми в коя медия сте го видяли. Няма го. Няма и да го има. Искам само да споделя с доктор Боран моето огромно разочарование, че все по-рядко подборът на специализантите в областта на пластично-естетичната хирургия е базиран на техните качества и умения. Други фактори се намесват, включително и финансови фактори. Съвсем наскоро един млад лекар ми каза, че е приготвил 100 000 лева, за да направи специализация по пластична хирургия. Аз бях така впечатлена. Аз изобщо не се притеснявам кой къде ще ходи. Аз не се притеснявам, казвам ви честно, от конкуренция. За мен конкуренцията е едно нещо, което може само да те дърпа напред. Въобще, ако нека да се отворят 100 клиники в София, чудесно! Това ще означава, че хората в един момент ще направят разлика между тези 100 клиники и ще изберат своя си човек. Българина нищо не цени повече от това да е нещо да е безплатно. Когато му кажеш, че нещо е безплатно, той казва, значи не е качествено. Затова, според мен, това казах на онколозите, вие трябва да кажете, имате рак, останете си вкъщи. Защото когато имаш рак, по-добре е лекаря. Но това е и за репродукцията, това е и за всяко нещо. Лекарят, който ще лекува, да говори на езика на майка ти, а не на, с преводач или с нещо друго. А това, което можем да кажем на двойките и което върху което трябва да се работи, е, че първо всичко в включително и репродукцията трябва да става на време и че трябва да се обичат повече и да знаят, че за да имаш дете, това не е забавене в кариерата, а е нещо, което дава нов старт в живота.